Ме дразни като чуя: ти си добре там в чужбина, ние дърпаме тук каиша в България. Не съм добре в чужбина. Просто и аз съм като тебе. Плащам наем, плащам електричество, плащам вода, комунални услуги, които са малко по-скъпи, отколкото са в България. Всичкото, което правя, работя, за да живея добре. По същия начин бих работила и живяла в България, но просто се е получило да излезна от страната, за да търся по-добър живот. Не, че съм го намерила по-добър живот. Намерила съм малко повече спокойствие, защото поне аз, където живея, хората са малко по-лъчезарни и не са толкова изморени от живота, като в България. Така че отговарям на коментарите: ти си живееш добре и ние дърпаме каиша. Не е така. Тук на работното място трябва също да се стараеш, дори повече, отколкото България би се старал. Така че не ми харесват тези коментари. Помислете малко. Какво печелим ние навън пари и какво губим в България? Губим, забрава семейство, забрава за тебе, децата порасват и живота продължава. Както е навън, така и тук.